Как да вършиш своята работа бързо, лесно и резултатно ще ти кажа в това видео. Аз съм Веселка Йорданова, авторът на книгите от поредицата Решимост. Вероятно ти се е случвало, когато започнеш да работиш на компютъра, например, телефонът да звънне и колега да се обади и да те затрупа със своите проблеми, а също да поиска незабавна помощ от теб и да прекъсне твоята работа. Или да тръгнеш на някъде с колата и да видиш, че лампа е светнала на таблото и да се наложи вероятно да спреш, за да отремонтираш колата, за да не се задълбочи проблема. И така, ако не искаш да бъдеш засмукван от различни негативни енергии и обстоятелства и ако не искаш да бъдеш подлаган на отрицателни влияния, всеки път преди да започнеш някаква работа или да навлезеш в някакъв период или отрязък от твоя ден, е хубаво да поспираш за кратко и да правиш една бърза визуализация за не повече от минутка. По време на визуализацията си представи как вършиш своята работа резултатно и с лекота и посявай своите представи с приятни чувства като радост и задоволство от свършеното. И ще видиш как тогава всеки път, когато навлезеш в даден период от твоя ден или започнеш някаква работа, ще се чувстваш така все едно стотици ръце са се спуснали от небето и ти помагат. Всичко ще се случва бързо, лесно и с лекота. В крайна сметка резултатите ще бъдат отлични за теб. Последвай ме за още информация, с която да ти помагам да сбъдваш своите желания и мечти.